Vítko, gratulujete na Instagram a Gário. Tipo, se não é só nickname, e chegaram-me a fofá. Por isso é que... Rishif... Dizelhos-me? Isso, né. Por isso é que Rishif tem mal que desse poeira. De... Se não é-me, né? Ups, oh, né, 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 sabe como é isso de tu? Já se não é o server na Europa. E... Să ne adiam de să vedem pune 300 point. Să zileam și prost ne sniam tolcuva chestu, nu ți-a veci mise și sniam po chest, pune na clip na din. A, taka. Ups, tu ești mai zi ilia sniu. Bere, magniza, magniza. A, iua, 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 Obama, Obama Magoni e Obama mais Yari. Ah, tosse Obama. Ако искате, напишете в коментарите как мога да се срещна с приятел. Защото вчера исках да играя с приятел тук, но не можем да се намерим, защото все пак в сервера на Европа са много хора. Не. Добре, отказа се. Така, 50 point. Шесе. Сега ако съберем 300 ще е много яко, ама... Опа. О, не! То собствено ме изяде. Ей, колко са тук е? Глей ги. А шо не бягам по-бързо? Ти го правя, за да бягам по-бързо. Мале, тук сега, ако не ме изядат, пъкна. Каре, гай се слепим. Не. О, а. Обаче поинта оса. Ма не се е тъпа муха. Ила, ма не искаш. Забелязвам, че трябва да събирам само... Въй, аз защо? Аз съм сини, събирам зелени. Фейсбук. Без ли са? Адка. То се обтвърям отгоре. Няма се получи. И един изяде една част от мен. Така, продължаваме. И умряхме на 149 май. Добре, отново. Отначало много бързо бягаме. Но... А, сега искаш ли? О, как го разделих сам. Искаш ли? Не, той пък е че. Ай, стига гламаци мръсни. Само искате да идите беззащитните хора. Аз разбирам и аз да мога ви отвърнам ви. Оп, разделям се. Не, кач. Как сам. Не. Айде, сега ще го изядат. Отново сме сами.
Ups, dobro na sala. Na tam dure pak sme chceli. A vej, tio, aj matka. Tie hore sú unikáunty. Сега толкова гад снимам клип, те трябва да почнат да пръмчат. Вече 81. Така, това ме гони. О, да! 120 и нещо. Да, да, вай, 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 спокойно, спокойно. Франция, Франция! Ей, за кун са дали, бе? Чакай, защо е? Ай, ти вече май няма да го изям. Ила, ила, ила. Ила, ти докс, докс. Доги, доги. Добре, 200, 200. 200, даже и едно. Ма сега съм като... А... Не, изляш го, изляш го. Не, ай, стига, човек! Шо ли не мога? Упс, не, не. Бяга се, разделяме се и бягаме. Бягаме, сега първо да стигнем и на друга и сега трябва отново. Майка му да ива. Те почваме отново. Така, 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 така. Агарио е доста екшка играта, има само да не те убиват постоянно. Идеш му? Не. Макс, Макс, его Макс, Макс! Макс. Пепе, Пепе Магон. Ива, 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 Ива. Ива. Иди, где у тебя уж сам мерзи? Упс, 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 убери. Те измъкнах се на коса. Глуп там ми. Съберем точки. Бе, събирам всички да не давам на другите поинт. Ила, ила, ила. Не. Бега, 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 бега. Събери, събери. Че се... Е, кога дурах ти толкова? А, искате да ме издете, ма няма. А, не, бега, бега. Утка, бега. Марти, Марти, Марти. Червени. Като си малък никой не искам, а после... Ива, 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 Ива! Айде, айде молеца! Ива така е! О, да! А, колко пък ли той ни дари? Дай! Ти ме иска да ми се даде! Дай, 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 дай! Маничко! Защо? Така. Упс, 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 бери. Дай, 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 бери, бери. Нагоре. Там няма хора. Хубаво, бягай, бери.
o boss. Vai, eu não olhei um boss. Up, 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 up. Pega, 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 não. Dai-me-se-de. Anima exilta-de. Saberas. Como tu dizes, saberas. E vai, moletes. Mungi de guisa, mungi de guisa. Ah, certo, mungi de periclist. Então, isso é lá. Eis, amanhã. Será que você vai point? Ah, eu não tinha muito erro, mas dá uma risada. Vejo me estou triste nisto. E vai. Bubules. Bubules, eu. Dai. Castos, nem sei, devet. Eu com a Prime 200 cheio de alma. Deixa eu clicar em dança na cereja. Deixa eu deixa. Oh, nem Дори това вече е уникално доста. Деста и нещо. Върни се. Така да бягаме. Ела, молеца. Oh, не. Значи има тук хора от България. Има една Людмила. Майка ти Людмила мръсна. Пак от начало. Бе, това като умра сега и ще приключа с клипа. Защото ме мръсна само да събирам и ти после ме изяжда. Чуш му си има? О, да. 70 и нещо. Йо. Денмарк. Плиз. Опс, не. Не, никой не можем да хванем, ако не стои на едно място. Не, Марти, спокойно, Марти, осъзнай се къде си. Марти! О, защо се направих ясна толкова, но... Йоа. Ела! Упс. Ай, те сега ще отседат. Бързо, слепи се. Слепи се! Побързо е! Така, ела. И бягай. Хектор, отивам към пицата, дали ще изям пицата?
Raspberry Pi. Tem outro? Né? I still a check. So stay on me, do this stupid whore. Estou usando esse cheater. Hector. Marty, bega Marty. Разделям се. Атка. Така да съберем още поинт. Сега трябва да бягам след този си, когато се слепя да го изям. Да, сега се слепя. Ай, слепи се! Майко! Дай, сега го изгони, дай. И той е френд. Ако направи нещо. Докс. Там се. Ту са. Доги. Владимир Путин. Хелп ту топ. Ва, не съм бахти бавните. Дай, още. Плиз, дай. 230 и нещо. О, добре. Ми добра, добри приятели, ще видим част от този клип. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за мен, харесайте Facebook страницата ми и да, чао!